Здравейте, мили мои! Отдавна бях правила гадания за вас, но съм пълна с енергия и се завръщам отново в полето на гаданията. Нека да видим какво ви очаква до края на този месец. Да видим какво Вселената е подготвила за вас. Какви ще бъдат уроците, за какво трябва да се подготвите, какви хубави неща идват към вас. Това, което виждам, ако сте мъж, пред вас ви предстои пътуване. Също така мислите за някаква любовна история. Сега ще научим повече. Ако сте жена, вие търсите някакъв дом или искате да продавате дом. Това, което идва към вас, ще бъде много положително. Може да се изнасяте от вашето текущо жилище, за да отидете в по-добро и по-хубаво такова. Нека да видим. Ако сте жена, това, което виждам във вас, във вашето поле, има много приятелки. Най-вероятно ще пътувате с тези приятелки, които са общо взето в ролята на клюкарки. Това, което ви казват картите, че ви изцеждат енергията, внимавайте с тях, внимавайте с информацията, която ви споделят. Ако сте мъж, това, което виждам за вас е много силно. Вие мислите за някаква любовна история, която е приключила заради някакъв скандал, но това, което ви се дава, ще има ключ към, може би, изясняване на ситуацията, може би някакъв разговор. Човека, който е отсреща, ще направи някакъв... Ще протегне ръка към вас. Ако сте жена, това, което виждам пред вас е Слънцето. Слънцето е много хубава карта. Слънцето символизира пълното реализиране на нашите мечти, но и символ и на нашето его, символ на нашето блестене, на нашата красота. Това, което сте се заели, ще завърши с успех. Ако имате начинание или в момента имате някакъв проект или просто имате някаква лична мисия, трябва да правите крачки към изпълнението на този проект, личната мисия, на вашия път, който сте поели, защото всичко ще се увенчае с успех по вашия път. Ще бъдат канени на някаква интересна сватба. Ако сте жена, бъдете облечена в светли цветове. Има възможност, ако сте свободна на тази сватба или на това събитие, може да е конкретно събитие, да не е сватба, но ще бъде празненство, ще бъде с приятели, да срещнете подходящ партньор, ако сте необвързана. На това събитие ще си прекарате много добре. Около вас, това още от началото го казах, около вас има много завистници, имате и такива приятелки, които ви завиждат. Имате една конкретна, която скоро ви е направила подарък или ще ви направи подарък в най-скоро време. Гледайте да пазите енергията си. Ще получите пари, може би са пари от собствен труд, заплата или някакъв проект, но може да са пари от нещо, което смятате, че не върви. Нещо, което вие сте си казали, че това няма да се случи. Може да има забавяне на пари във времето, но вие ще получите съобщения, че парите пристигат и ще бъдете много щастливи. Обмисляте варианта да смените работата си или да специализирате. Ако е така, давайте смело, ще постигнете много, но картите ви казват, че трябва да запазите търпение, защото нещата ще идват бавно и постепенно, но ще идват много хубави моменти за вас. Обмисляте вариант за семейство, ако сте свободна. Обмисляте вариант за семейство. Ако отскоро имате човек, може би говорите за деца, искате да създадете семейен уют, тук ви се вързва и с картата четворка
картата на къщата, картата на дома. Вие първо искате да се установите и след това да създадете семейство. Ако сте в брак, тази карта ви казва, че може би може да се случи така, че да забременеете или да научите хубава вест, че ваша приятелка е бременна. Много ще се зарадвате от това. Отиваме отново на същата карта. Обмисляте вариант за жилище, обмисляте вариант или ще се местите в ново жилище, или някой ви е поканил да заживеете с него, но тук ви предстои хубаво развитие. В най-скоро време говорим в рамките на седмица или по-малко. Благодарим на картите. Това беше от мен.